След 30 метра завийте наляво. Лина, писна ми, тая навигация само говори човек постоянно. Завийте наляво. Завийте наляво. Нали каза, че искаш GPS? Казах ти, че искам GPS, не най-добрата ти приятелка да е с нас постоянно. Ако имате проблем с това, след 30 метра си го наврете отзад. Добре.